Сега сме в Мортемар. Прави добро впечатление. Катето пита, това ли е? Unbelievable. Вижте само този покрит пазар. Вижте тези рози. Има и хотел с кафе. Китно малко селце. Перфектно поддържано. Плас Роял, пасаж Кардинал Гован. А това е някакъв манастир на кармелитки. Метох демек. Кардинал Говен през 14 век бил построил 3 манастира в Мортемар. И това е най-големия, манастира на кармелитките. Тук отляво е била болницата. Църквата от същата епоха е била към манастира на августинците. Църквето не е богато украсено, но размерът му все пак показва, че градчето е имало пари. Това езерце може би някога е било част от рова на замъка. И ето го и самият замък. Замъкът на графовете на Мортемар. Ето ни в градчето Монтаржи, което е наречено Венеция на своята област, защото е пресечено от 3 канала и 3 реки. Има 130 моста. И било и красиво. Едно цвете до цветята. Това майче е главната пешеходна. Нямаш през тунелче и пак водичка. Монтаржи е много приятно градче. Пълно с млади хора. Вярно, че сега е събота след обед, но цялата главна улица, всички заведения са пълни с младежи. Църквата е с чудесни стъклописи. Ето тук свети Елуа, който се представя пред цар Дагоберт. А ето и завръщането на блудния син. Ето тук се помещава музея на Гатине, областта, на която Монтаржи е столица. Венеция на Гатине. Какъв готин мост. Тръгнах към тоалетната на патисрито и това ми напомни, че най-вероятно графовете на Монтаржи така са ходили в тоалетната. До сега никога не съм виждал такава врата на тоалетна. Айде, чао, Монтаржи!
тази готина сградичка си взимаме довиждане.